дължи на всички на поклонението на Първа Евангелска съборна църква. В името на Исус Христос ви приветствам. Исус Христос е нашия Господ, който ни спасява, който не само веднъж еднократно ни е спасил, когато сме се възродили, но всеки ден Той ни освещава чрез Духа си. И няколко пъти вече тия дни имам разговори с хора относно спасението, относно това как устояваме в християнския живот, как устояваме на греха. И много интересно се получи, защото пасажа, който ще прочетем като начало, много добре говори за това. Пасажът е в 8 глава на Римляни, от 31 до 39 стих. Също така и в 9 глава, 15-16 стих. Но ще почна малко допреди това. Срещам се с християни, които имат борба с грях в живота си и които имат борба с съмнение в живота си. Дали това, че аз се боря с греха, не показва, че по някакъв начин може би не съм спасен? Не би ли трябвало, като съм християнин, да съм съвършен праведен и вече да не греша, вече да не върша нищо, и аз хората да гледат с мен с добро око и всички да се радват по мен? И това, което за мен е важно, когато става въпрос от вас с греха, е да не забравяме кръст. Защото много често ние искаме да се борим с греха със собствените си сили, с човешките си слабости, с слабия си човешки ум и с слабото си човешко тяло искаме да се съпротивим на греха. Нямаме шанс. Това, което ни дава сила, е кръст на Христос и неговата жертва и благодатта му. Кой е наш човек? Кой ще ме избави от това тяло на смъртта? Благодаря на Бога, чрез Исус Христос, нашия Господ. И така само аз с ума си слугувам на Божия закон, а с плътта на закона на греха. И така, сега няма никакво осъждане за тези, които са в Христос Исус, защото законът на животворящия дух в Христос Исус ме освободи от закона на греха и на смъртта. Понеже това, което беше невъзможно за закона, поради това, че беше слаб чрез плътта, го извърши Бог, като изпрати сина си в плът, също като греховната плът, заради греха, и осъди греха в плътта, за да се изпълнят изискванията на закона в нас, които ходим не в плът, а по дух. Разбира се, за по-подробно разяснение трябва да се прочете Римляни, може би отделна проповед. Това е просто само нещо повърхностно загатвам. И така, какво да кажем за това? Ако Бог е към нас, кой ще бъде против нас? Той, който не пощади своя собствен син, а го даде заради всички нас, как няма да ни подари заедно с него и всичко? Кой ще обвини Божиите избрани? Бог е, който ги оправдава. Кой е онзи, който ще ги осъди? Христос Исус е, който умря, а още и беше възкресен от мъртвите, който е от дясната страна на Бога и който се застъпва за нас. Кой ще ни отлъчи от Христовата любов? Скръб ли? Или страх? Или гонение? Или глад? Или голота? Или беда? Или меч? Както е писано, заради теб сме убивани цял ден, считани сме като овце за клане. Но във всичко това сме повече от победители, чрез този, който ни е възлюбил. Понеже съм уверен, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито власти, нито сегашното, нито бъдещето, нито сили, нито височина, нито дълбочина, нито което и да е било друго създание, ще може да ни отлъчи от Божията любов, която е в Христос Исус, нашия Господ. Защото Бог каза на Моисей: ще покажа милост към когото ще покажа и ще пожаля когото ще пожаля. И така, не зависи от този, който иска, нито от този, който тича, а от Бога, който показва милост. Амин. Нека да се справим. Господи Татко наш, който си на небесата, славно да бъде името ти тук в събранието, славно да бъде името ти в домовете на всеки един от присъстващите и в домовете на отсъстващите. Господи, славно да бъде името ти сред тази страна и по цялата земя. Господи Боже,
Ти ни спасяваш до своето си намерение, спасяваш ни, понеже ти така си решил, не защото ние сме направили нещо и днес, защото ние сме заслужили нещо с това. Но Господи, молиме те да ти бъдем верни, молиме те да обновяваш духа в нас, да обновяваш ума ни, да обновяваш делата ни и с цялото си сърце, душа и сила ние да ти се покланяме. Нека Господи, този ден, в този момент, Твоя дух да бъде с нас, да обладава умовете ни, пастиря да говори с Твоите думи, с Твоята сила, ние да слушаме внимателно, както Ти си заповядал. И нека Господи на Тебе да бъде славата. Всичко това може да в името на Христос. Амин. Може да вземете местата си. Ще изпеем няколко песни. Искам да видя теб. Ти си Канара и Емануил. Текстът ще бъде изписан на екрана.
благоверим към нас. И ти наистина си нашия спасител и цар. Благодаря ти за всеки един глас на хваление тази сутрин към Тебе, Господи. И Словото се казва, Боже, че ние сме създадени, Господи, да Те хвалим, да Те прославим с цяло сърце и душа. Моля Ти да благословиш и нашата служба тази сутрин. И Ти да приготвиш сърцата ни за това, което има да чуем от Тебе. Планините с тегилка и хълмите с капони. Моя
следвал той и кой го е вразумил и го е научил пътя на правосъдието и му е дал знание и му е показал пътя на разума. Ето на народа ми се съкратко отведа и ти слиша да безусилия прашец на безмите. Ето осно ми се съкратосилия брат, който се бира. Иван не е достатъчен за гориво, нито стигат животните му за все изгаряне. Всички народи са като нищо пред него, считат се пред него за по-малко нищо, така за мръснота. И той, на кого ще ме подобитете да му бъда равен? Казва святият. Милия и дължите си нагоре, да вижте, кой е създал тия светова и извежда множеството ни в строя. Кой ви вида всичките по име, че ще вижда на силата му и днеже още на глас, ни едно от тях не изпа. Защо говориш, Якове, и ти казваш, Израилю, пътят ми е скрит от Господа и правото ми се пренебрегва от моя Бог. Не знаеш ли, не си ли чул, че чудеш на Богия род, създателят на земните краища, не ослабва и не се уморява. Неговият разум е неизсилим. Той дава сила на отслабналите и умножава мощта на немощните. Даже младите ще ослабнат и ще се уморят и отбравят. Но ония, които чакат Господа, ще подновят силата си, ще се издигнат с крила като орли, те ще тичат и няма да се уморят, ще ходят и няма да отслабнат. Както знаете, ние имаме една хубава традиция да поздравяваме наши юбиляри. Днеска ще поздравим сестра Понка. Моля. Честит юбилейен рожден ден! С най-добри чувства пожелаваме здраве и спокойни бъднини. И както казва Псалом 15, ще благославям Господа, който ме е вразумил, даже и нощем ще ме учи сърцето ми. Винаги славям Господа пред себе си, понеже Той е отясно ми, аз няма да се поплатя. Затова се зарадва сърцето ми и развесели се душата ми, а още и плътта ми ще почива в увереност. Амин, амин. Заповядай, ще говорим за теб. Господи, благодарим ти за това, че си призовал сестра Бонка да те познае и тя откликнала на този призив. И ние виждаме между нас години наред като един от тези свидетели на твоята милост и слава. Затова те молим да я благословиш, да й даваш здраве и да благословиш всички около нея, за да бъде прославено Твоето име. Амин. Благодаря, че сме съсветили. Да, и Твоим и искаме да дадем с брат
накрая чуя едно кратка информация, една кратка информация за проведеното вчера общо годишно събрание на църква. То се състоя, въпреки че имаше доста хора, които бяха възпрепятствани поради болест и други причини, но имаме кворум и то взе и слуша доклади за дейността на църквата и взе решение за по-нататъчната работа. Имаше моменти, когато атмосферата кипеше от спорове, но въпреки това вярваме, че Господ водеше събранието и смятаме, че това е още една стъпка в развитието на църквата, за да послужи на Господа за идването на Неговото царство. Избра се ново ръководство за 2 години и сега брат Таечо ще прочете тези, които са избрани. За духовен съвет се избра дякон Георги Славов, дякон Даниел Донев, пастир Станислав Алексиев, Ведислав Цонев, Дейв Кълмър, Тошко Христов и Николай Златов. За настоятелство Райчо Николов, Стоян Мухаров, Борислав Нечев, Борис Иванов, Енчо Георгиев, Ели Количева, Светослав Аначков и Георги Гранчаров. И за контролна комисия Владимир Христов, Ангел Динев, Вера Костадинова, Виктор Емануилов, Теодора Светославова. Да благослови всеки един, който влага сили в това дело. И да не забравяме за неговата милост и благодат, на която да разчитаме. Песен, сега следва песен, вярвам в теб, Исусе. Си, се окръщи
към Неговата святост. И сега текста, който ще прочетем, е от Филипяни, 3 глава, от 12 до 21 стих, текстът, на който ще бъде проповедан. Не, че съм уловил вече, нито съм станал вече съвършен, но гоня, дано и аз уловя, защото и аз бях уловен от Христос Исус. Братя, аз не считам, че съм уловил, но едно правя. Като забравям задното, се простирам към предното. Гоня целта за наградата на горното призвание от Бога в Христос Исус. И така, нека ние, колкото от нас са съвършени, да мислим така. Ако вие мислите за нещо по друг начин, Бог и това ще ви открие. И така, до там, докъдето сме стигнали, нека ходим според това правило, като мислим същото. Братя, бъдете всички мои поддържатели и внимавайте на тези, които живеят според примера, който ние ви дадохме. Защото мнозина живеят, за които много пъти съм ви казал, а сега и с плач ви казвам, че са врагове на Христовия кръст. Чийто край е погибел, чийто Бог е корема, чиято слава е в техния позор, които отдават ума си на земните неща. Защото нашето гражданство е на небето, откъдето очакваме Спасител, Господ Исус Христос, който ще преобрази нашето унижено тяло, за да стане съобразно с Неговото славно тяло, според действието на Неговата сила, с която Той може да покори всичко на себе си. Нека Бог благослови Словото си. Амин. Нека си молим. Знаете, че днес е обявен ден на национален траур повод смъртта на първо избрание демократично президент Чедо Желев. Ние може да имаме различни оценки за човека, но смятам, че трябва да благодарим на Бога, че живеем в едно много време, независимо от всички трудности. И благодарим за това, че Господ оставил според волята си хора, които да осъществят по някакъв начин началото на този прием. Святи Господи, Ти, който управляваш световете, Вселената, всичко видимо и невидимо, защото Ти си ги създал. Ти, който управляваш човешката история, Ти, който управляваш земята и всичко, което се случва на нея, прекланяме сърцата си пред Тебе, прекланяме умовете си пред Тебе, макар че не можем да постигнем с ума си и да схванем Тебе в Твоето величие, святост, превъзходна власт. Но Ти, Господи, ни се изяви лицето на Исус Христос, роденият между нас, който стана Божият Син, който стана човешки Син и стана откуп за нашия живот, за нашите грехове, приговаряйки на кръста, така че ние с вяра да можем да се обърнем към Тебе и да извикаме Авва, Отче, Небесни Баща. И сега, с тази вяра, Те молим да благословиш нашето събрание, да благословиш църквата си на това място. И след като Тя е провела още едно такова събрание, като вчера, молим Те Ти да ни помогнеш. И изводите, които сме си направили, и споровете, които сме имали, и надеждите ни, които влагаме, Ти да ни ръководиш, Ти да управляваш стъпките ни, Ти да ни даваш сила и Ти да благославяш, защото ние сме виждали, че винаги благославяш повече от това, което очакваме. Молим Те, благослови всеки един от нас, в
най-малки до най-големи. Специално те молим за децата, които са малки, ще отидат на делното училище. Благослови и тях и тези, които ти ръководят, за да се срещнат с теб. Молим те за нашия народ. Ние виждаме за съжаление, че въпреки възможностите за свобода, които му даде, той не ги употребява по най-добрия начин. И той продължава да тъне в омраза, в вражди, в лъжа, в следване на кумири, а не на живия Бог. Виждаме, че е липсал дух на покаяние пред Тебе. И затова Те молим, Ти дадеш благодат. И да ни дадеш мъдрост, как да помогнем на този народ. Макар и малко. Как да помогнем на този народ да се обърне към Тебе. Разбира се, ние разчитаме преди всичко на Твоята милост, на Твоята благодат, на Твоята сила. Молим Те за този народ. Молим Ти за тези, които ни управляват днес. Молим Те за президента Росен Плевнелиев, за правителство, за членовете на Народното събрание, за членовете на съдебната система. Дай им страх от Тебе, защото по този начин ще управляват мъдро и справедливо. Молим Те за мир по земята. Ти знаеш по-добре от нас местата, в които се пролива кръв. Но ние Те молим Твоята власт и Твоята слава да бъде наложена на тези места. Молим се с думите, които ги има, че да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба нашата същи, дай ни нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни навежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата в веки. Амин. Искам да поздравя всички, които сте дошли и по специален начин един бил приятел, пастир Гести, Райнхолд Гести, Херсник Вилкомен. Той е пастир на Лютеранската църква в София, на Лютеранската църква на немските вярващи в София. Ние го поздравяваме. И по този начин си спомняме, че Господ ни е заповядал или очаква от нас да работим за това всички да бъдем едно. След песен ние идваме при Теб, Исусе, номер 13 в евангелските песни. Ще имаме награди.
Драги брати и сестри, текстът, който чухме от посланието на апостол Павел към филипяните, бих искал да го развием от светлината на спорта, на най-древния спорт, атлетиката. Атлетическите упражнения са познати още в античността, най-вече като състезание по бягане, ходене, скачане, хвърляне. И затова свидетелстват много статуи и рисунки. Рисунки по вази. Най-разните извори са изображения в древноегипетските гробници в Сакара от преди повече от 2250 години. Но за официално начало на леката атлетика като спорт се приема състезанията по бягане на първите олимпийски игри в Древна Гърция през 776 година преди Христа. По-късно към състезанието се включат хвърляне и скачане в рамките на така наречения пентатлон, или това е форма на днешният петобой. Една дисциплина с пет дисциплини вътре. Изглежда, че апостол Павел се интересувал доста от тази област на живота на своите съветници. Не знам дали като благочестив евреин сам е посещавал стадионите с такива състезания, защото на много места там състезанията се провеждат голи хора. Но очевидно той е имал доста голяма информация за това какво става там. За християнския живот като спортно състезание той говори най-изразително в първото послание към коринтяните и в това послание към филипяните. И макар съвсем накратко, той прави такова сравнение в посланието към римляните. И говори най-напред за това, как някой може да стане атлет, духовен атлет. Духовен атлет, както почвам, и физически атлет се става по призвание. Някой има такова призвание, има такова увлечение в мисленето си, и в тялото, и в ума си. А други нямат. Аз, например, нямам. Става въпрос за физически атлетизъм. Преди няколко месеца се срещнах с представители на една християнска организация, която се нарича Атлети за Христа. Още като ги погледнеш, тези млади мъже, ставаше ясно, че те са просто призвани да бъдат атлети. Високи, едри, с яки мускули. И ако мускулите се правят с упражнения, то ръста ние със собствената си воля не можем да го изработим, да бъде по-ниски или по-високи. И дори словото казва, и кой от вас може с безпокойство да прибавя един лакът на ръста си. Но младите хора, които срещнах на тази среща, не бяха само спортисти, а спортисти християни, които се опитват чрез спорта да създават приятелства и от този начин да благовестват и на хора, които не са срещнали Христос. И така от физически атлети те се превръщат в атлети за Христа. Имаха двойно призвание да прославят красотата на физическото творение, защото спорта има такова призвание, както и да прославят Христос. Ние знаем, че апостол Павел е имал някакъв
тръгва в пътта, който му е пречил да се гордее с физическата си важност. Сигурно това го е мъчило много. Защото именно в греко-римския свят, дори повече от днес, идеала за физическата красота е диктувал, е бил мерило за положение в обществото. Мерило за авторитет в обществото. Един недъгъв човек не може, трудно може да има авторитет в обществото. Особено така. И той дълго време смятал, че това му пречи да бъде по-убедителен в работата си като мисионер между езичниците. Но след определено време е трябвало да се смири и да обърне внимание единствено на своето призвание като духовен състезател. Да оцени Божията благодат, която му се дава и който, за която Бог му казва, достатъчно ти е. Но и ти е достатъчно, за да бъдеш духовен атлет в Христос. Как някой става атлет за Христос? Призванието на един атлет за Христос. Апостол Павел пише на Филипяните: тичам към целта за наградата на горното от Бога призвание Христос Исус. Няма съмнение, че на това място той говори за съзнателно и целенасочено действие на волята. Говори за своето желание да вложи всичките си сили и воля, за да спечели нещо. Нещо, което може да се сравни до някъде с наградата, която печелят победилите спортисти в едно състезание. Но всъщност вида и стойността на тази награда се определя от Бога. Бих искал да разгледаме последователно няколко стиха, за да разберем какво се изразява тази награда и това призвание. Тук все още става ясно само това, че това призвание и тази награда осмисля, удовлетворява Бога. Бог призовава призвание. Павел отговаря на този призив. Ако ще каже, ето нам, виждате ли, че Павел слага приоритет на нашата воля, на нашите усилия, за да постигнем своето спасение. Нека обаче се гледаме от два стиха по-горе и да отбележим какво казвам там. Гоня, да не уловя, защото и аз бях уловен от Христос. И ние знаем много добре за какъв конкретен исторически момент става въпрос, когато по пътя за Дамаск Господ усеща и го улавя, образно казано. Уловен и променен в мисленето си, уловен и спасен. Спасен от неговата собствена греховна воля да поразява църквата. Уловен и спасен от воля, която го води към сигурна смърт. Уловен, за да улови спасението, което му е дадено по милост. А това, че спасението се дава по милост, от съвременния Бог се потвърждава и от изказването на апостола в посланието към римляните. И така, не зависи от този, който иска, нито от този, който тича, но от Бога, който показва милост. В крайна сметка Савъл е уловен и спасен, за да смени името си и да преследва вече други цели. Да лови човешки души, като ги насочва да открият в себе си дара на вярата в Христос.
Но това призвание може да се осъществи след като е приел самия той дар на вярата. Едва тогава с освободена от греха воля, той може и знае, че трябва да тича към Бога, за да се приближава към Него всеки ден свободата, която е подарена в Христовото име. Но всеки от нас има тази свобода и свободна воля да тича към Бога, който ни призовава да се приближаваме все по-близо до Него. Много хора смятат, че да си християнин, това означава да си вързан и ограничен от куп правила и ограничения. Нищо ново в такова мислене. Сам пророк Исаия иронизира мислението на подобни хора, които нарича Ефремови пияници, които се противят на Бога, защото според тях Бог дава заповед след заповед, правило след правило, тук малко, там малко. Е, да, в християнски живот има правила. Но и във всяко атлетическо състезание има правила. И всеки спортист, който иска да поддържа спортната форма, спазва строг режим. Та няма как, ако желаем да бъдем християни по форма, да не спазваме някои правила. Те обаче не ограничават нашата свобода, която сме получили в Христос. Истинската свобода. Напротив, те ни развиват като личности, надарени с достоинство и силата на Христос. Ако щете като атлети за Христос. И нека разгледаме сега някои от тези правила. Правила на живот на един атлет за Христос. Апостол казва: всеки, който се състезава, се въздържа във всичко. Те, за да получат тленен венец, а ние не тлен. И това го казва в първото послание към коринтяните. Деветата глава. Да, определени посоки на живот, въздържанието и себеобузданието е абсолютно необходимо за освещаване и утвърждаване на Бога като християни. Но тук не става въпрос за фарисейско спазване на правила и очакване на спазарени с Бога награди. Защото спазваме правилата, чакаме Божията награда. Това е фарисейското мислене и апостолът няма предвид. Християнинът не се задоволява с половинчати награди. Не се задоволява да се свие кротко, след като е спасен, да се свие кротко и да чака второто пришествие, идването на Христос. И нищо да не прави. Да си християнин, това означава да си активен. Означава да тичаш, за да промножиш благословенията на своето спасение в Христос. Да си християнин означава да не се залъгваш, че си постигнал съвършенството на своя характер. И апостолът казва: не че съм уловил, нито съм станал съвършен. Братя, аз не считам, че съм уловил, но едно правя, като забравям задното и се простирам към предното, тичам към целта. Апостол Павел с цялата си апостолска власт и пълномощие от Христовото име пак не казва, че е постигнал съвършенството на светостта, а само, че се стреми към това, като спортист в състезание. Тича напред с всички сили и не поглежда назад.
в миналото. Независимо от това, че той имаше за какво да се срамува от миналото си. И ние имаме неща, заради които се срамуваме от миналото си. Но очистени в Христовата кръв, нека да гледаме напред. Да тичаме напред, защото всяко поглеждане назад е губене на време. Това не означава, че апостолът не осъзнава отговорността, която има с духовната зрялост, която има. Като вече Господ много е довел да служи на други, които са малко по-назад. Да тегли и тях в същата посока. Но вижте с каква деликатност обучава незрели духовно членове на църквата. И така. Каза той, ние, които сме зрели, да мислим така. И ако за нещо вие мислите различно, Бог и това ще ви открие. Не ние, Бог ще ви го открие. Ама все пак си помислете. На каква степен на духовна зрялост се стигна. Това означава да не подценяваме духовната зрялост, до която ни е довел сам Господ Исус с цел да послужим на други. И да ма повече от нас да открият, без да се възгордяваме, с пълно смирение, че е крайно време да престанем да се храним с духовно мляко, както каза апостол. И да едем вече да се храним с твърда храна. И да станат някои от нас дори учители, а не непрекъснато да консумираме духовна храна от другите пастири, от другите духовни водачи. Дошло е време да се погрежим със същата деликатност и търпение към някои, които не са все още с достатъчното познание на Словото, които нямат все още дълбока лична връзка с Христос. Или някои, които пък, това обикновено се случва на младите, са прекалено припяни и самоуверени и почват да отхвърлят всичко, което предишните поколения са изградили в църквата. Вчера на годишното събрание пастир Николов ни припомни една схема на стратегия на църквата, която сме разглеждали преди няколко години. И там се говори за по-незряли и по-зряли духовно християни и тези, които са водещите. Една група от около 20-30 души процента в църквата, които според тази схема се наричат христоцентрични. Това е малко претенциозно може. Нека всички да бъдем христоцентрични. Но тяхната роля е да теглят, да търпят в това състезание към прицелната точка, към Божието царство. Разбира се, това означава, че трябва да положим по-сериозно усилие за нашето духовно обучение и евентуално някои от нас да припознаят себе си като водещи на групи за изучаване на Библията. Разбира се, припознати и от църквата за такива. Павел говори за постоянство, за съответствие между мисли и живот. И така нека живеем според това правило, до което сме достигнали, а също предели си. Павел говори за това, че християнинът е човек за пример. Братя, бъдете всички мои подражатели и гледайте на тези, които живеят според примера, който ние ви дадем.
Павел предпазва за работниците си или, може да ги наречем, са отборниците си от лъжливи учители. Защото мнозина, за които много пъти съм ви казал, а и сега с плач ви казвам, се обхождат като врагове на Христовия кръст. И тук искам да спрям малко вашето внимание, скъпи брати и сестри. Това, че сме добре възпитани и че проявяваме търпение към тези, които мислят различно от нас, не означава, че можем да си позволим в църквата ни да се разпространяват идеи и произволни духовни откровения, които подлагат на съмнение основни библейски истини. Моля, бъдете будни, поставяйте граници на влияние върху вас от хора, които се проявяват откровенно като врагове на Христовия кръст. Може да звучи грубо на някой, но в нашата църква има огради и граници, които пастирите и всички членове на църквата трябва да пазят от гости, които ги пренебрегват. Накрая на тази глава апостол отговори още по-ясно за целта на призванието на един атлет за Христос. Гражданството на един атлет за Христос. Защото нашето гражданство е на небесата, откъдето и очакваме Спасител, Господ Исус Христос, който се преобрази нашето унижено тяло, за да стане подобно на Неговото славно тяло, според действието на Неговата сила, с която Той може да покори всичко на себе си. Такъв прекрасен, тържествен завършек на тази част от Неговото послание, перспективата на попрището на християни, ако щете на атлети за Христа. Има много да се каже върху този текст. Но днес ще се задоволим да кажем малко. Много важно. Една важна перспектива. Тя е свързана с въпроса къде свършва пистата на нашето състезание за Христос. Къде свършва нашето състезание за Христос? Евангелието е ясно и категорично. Съвършва в този исторически момент, когато ще настъпи всеобщото възкресение, когато Господ Исус по волята на Божествената Света Троица ще преобрази нашето унижено тяло, за да стане подобно на Неговото. На Неговото прославено, възкресено тяло. Това е една велика перспектива, до някъде тайна. Ние не можем да си представим точно как ще изглеждаме с такива прославени тела, но това ни е обещано категорично. С цялата сила на Евангелие. Всеки спортист има тяло, което, когато е младо, е пълно със сила и свежест. Ние се радваме да наблюдаваме различни спортни състезания, защото може би в тях проектираме мечтата си да бъдем като тези млади хора. Трябва да ви кажа, че с удоволствие гледах тези дни състезания по фигурно пазарене в Стокхолм. Това изящество, тази грация, тази динамика, тази пластика на тези млади хора. Не може да не се любуваш, не може да не се радваш. Но Библията ни напомня, че и телата на спортистите, и нашите тела са обречени на унизителните промени и ограничения на времето, на постепенна немощ и смърт. И пак така по телевизията гледах наскоро как двама души крепят треперещото тяло на онзи велик боксьор Касиус Клей, който се нарече по-късно Мохамед Али. Но сега е една руина, физическа руина.
Библията ни обещава, че с идването на Господ Исус не само белите грехи, но оправданието на нов начин на живот ще облечем и ще живеем в него. Различни състезания. Виждаме, че спортисти, родени в една страна, се състезават за честта на друга. Наши футболисти играят в чужди отбори. Ние, вярващите, живеем в подобен двойствен начин на съществуване. Живеем в своя света, но вече не сме от този свят. Съществуващи в унизени тела в този свят, но състезатели от името на Божието царство, на идващото всеобщо възкресение. Ние сме призвани да бъдем атлети за Христа. Вече като граждани на небесата. Нека защитим това призвание с вяра и отговорност, за които то ни задължава, за да прославим нашия Бог. Амин. Свети Господи, благодарим Ти за тези това призвание, което имаме и което е възможно да осъществим в Господ Исус Христос, със силата на Твоя Святи Дух, по Твоята бащинска воля. Молим Те, благослови ни днес. Направи напълно жива в нас тази надежда за възкресението и за живот в слава с Тебе, заради Христа. Амин. Заедно с Него царството му. Той отредил всеки от нас някакво поприще
За царството на Бог има нужда от атлети, от адвокати, от продавачи, от програмисти, от майки, от всякакъв вид хора с всякакъв вид професии. Всички са полезни за Бог и това, което правите на работното си място е също толкова важно, колкото и това, което правим тук заедно. Покланяме се на Бог. Идва ред за съобщенията. Всяка неделя се събираме тук от 10 часа сутринта. Сутрешното богослужение, вечерното богослужение от 18 часа. Има молитвени събрания всяка сряда от 18 часа. Женските събирания са всяка сряда от 16:30. Има групи за изучаване на Библията в установен график. Отговорници за семейните групи са Бояна Статиев и Николай Златев. Ако ви интересува, ако сте семейство, искате да се присъедините или поне да участвате някой път в мероприятията на семейните групи, може да се обърнете към тях. На 22 февруари ще се проведе музикално-богословска вечер Прошка и мир. Ще участват Благовестник Полов. Не, ще участва професор Йосиф Радионов. И текстът от Библията и разсъждение ще проведе пастор Данил Игнатов. Има още няколко съобщения. Новото ръководство на настоятелството ще се събере в Путре понеделник от 18 часа. Това е нормална практика след годишно събрание. Настоятелството се събира, за да се конституира и да се разпределят задачите. След службата бихте могли да си купите, макар че жаръците е в ремонт, бихте могли да си купите календари и има също водна ванна. Това може да стане тук, където е обикновено с трапезарията, където може да пиете и кафе. На 28 декември почина наш приятел от Методистката църква Джони Иванов Матинчев, син на доктор Иван Матинчев, Евангелина Матинчева. Нека тези, които ги познават, да си спомнят с любов за тях, защото е казано да си спомняме за тези, които са ни били пример в вярата. Ако някой иска повече информация, имам телефон за връзка с всяката дъщеря Ева Матинчев. По време на следващата песен ще съберем доброволните дарения. Те са напълно доброволни, се чувствате задължени, давайте от сърце колкото желаете и колкото е способността. Песента е Тебе ще видя на небесата, номер 408.
това, че имаме възможност да извадим пари от това, което си ни даваш ти. И Господи, молим те да бъдат употребявани разумно за Твоето царство, да бъде Господи, ти скажеш, когато търсим Божието царство, всичко останало ще ни се прибави. Нека Господи фокуса да бъде там. Благодарим ти за изобилните благословения, благослови хората, които ще управляват средствата. Нека на теб да бъде славата. Амин. Амин. И сега, благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, общението, ръководството и силата на Святия Дух, да бъде и пребъде всички нас, домовете ни, чадата ни, църквата ни, народа ни и Христовата църква по целия свят. Amém.